No shit. Здравейте, аз съм Фейнт и това е първи епизод в Фейнтcraft. И да, това е Survival свечето ми. Тук сме с Crafter BG 045. Да, Crafter да сбере, но това ми е никчето. И да, проблема е, че ни спална с еднакви айтами. Затова ще те помоля да ги изхвърлиш ето тук, да си оставиш само инструментите. Защо бе? Защото имаш 6 диаманта и аз също имам, става 12, така и малко прецакано. Така че схвърли всичко, само си остави инструментите, които са кирка, лопата, брадва и меч. Тя взема. Не, аз се не мога ги съм. Хвърли ги, човек. Що бе? Така всички хвърли, защото се едно читвам. Айде, хвърли. Там ако ще си го оставя обаче. Добре. И инструментите си остави. Всичко да го изхвърли. Това ще изхвърля това, че не ми трябва, и това ще изхвърля. Стинга ще си го оставя. Това не ми трябва, това не ми трябва. Диамантите също изхвърли. Не мога мета. Метни ги! А за какво? Така, защото е читвано иначе. Торчовете не ми трябват. Аз ще си ги. Добре, както си решиш. Нати ги, не ми трябват. Ама не ми трябват. Не ми ги дай. Не ми ги дай. Добре, аре да излезем сега от миничката. И не знам къде ще ходим. Аре, no shit, ела с мене. Прекопа. Имаш ли камък въобще? Ела се качиме сега в изоставената мина, която не съм експлорвал. Аз мислех, че ще излезем от търпение, ама дай първо да експлорнем тази изоставена мина. Ще покопам. Така, май ще трябва да правим пак кирки и прости, защото свършва. Имам още една, която и тя ще свърши. Но все пак имаме айрон. Какво? Викам, веднага намерих айрон. И аз намерих топ. Много им, аз не съм го убирал всички и няма да си играя, защото е много. Аре, no shit, аз се качвам. Че аз тук какво? Така, качих се аз. Само. Така. Оп, не, върни се, тъпка. Добре, той спря. Остана бе. Един майнкарт тръгна и имаше айтем в него. Добре, супер. Какво искаш да кажеш с чест? О, има пъмпкини. Ти е тази команда писал ли си? Коя? Не знам за коя. Диамант! Не баре бе, човек! Има диамант в единия майнкарт с чест. Тъй, че ако умрем да... Значи имаме сега сидове за пъмпкини и дини и имаме още един диамант. Чуй, направих Да, знам, махни го. Чакай. Няма да читваме. За какво го махам? Няма да читвам, аз така. Това не е чит. Чите! Не е. По-интересно е като умреш да си изгубиш айтемите. И тук има спаунер, така че. После да се гневиш. Храна ми се прави. Това ли му е интересно? Ще си ги събера пак тият материали, деца в момента в мене. Са за колко е? Аз не знам за колко са. Ако умре съм без айтеми, ще си ги чит. Тук не мога да сложа торчове, за какво? Защо не мога да сложа торч? Ева да тъпя спаунера ми, аз съм махна. Ало, бера това айрон, че да ми свърши кирката. Тя ще се чупи, аз като ми бера. Точно сега. Така, аз трябва да правим пак кирки и инструменти прости. Имаш втора резервна кирка. Да, знам, обаче пак ще правим. Ти къде си, защото те са се поднали? Оу, шит. Леле, май в новия апдейт, като чупиш релсите и падат всичките, които са свързани към тази щупената. Защото така става в момента. Тук между другото има спаунер, ама няма си игра да го чупя. Чуй, имам 14 дни. Диаманта? Да. Откъде? Нали ти казах, че ти има копа? И намери диаманти. Дай ги. Ще видиш! Искам да си взема ачивментите. Ама човек,
Нали без това после ще такова ме? Нали без това после, като ти пата света ти че нещата са си по тебе. Леле, аз съм препълнен. Кой няма ми трябва сега си видя. Така, това ще го махнем излишно ми. Майнкартове може да потряб, саплинг, не, имам в изобилие, няма да използвам такова дърво, така. Ами, добре, аз се умитам от тук, само вие, 40 лява сме. Леле, ние сме много надолу, И, не сме в сламп. И в момента сме под Бирч Форест. Ще се телепортнеш, като се качи горе. Не, беше. Така. Аз продължавам да се изкачвам. Окей, аз тук вървя си. Ома гъ! Спауна! Да, знам, остави го, не ни трябва. Истинските! Не ни трябва спаунер, опа. Тук има енчантена книга, седмо, броня. Спаунер на спайдър или на нещо друго? Спаунер на... мисля, че зон. Добре, снимай си координатите, че ще ни потрябва. Чак. И ела да се качиш горе. Така. Аз съм се разположил. Някъде тук може би ще сложим. Някъде тук може би ще построим къщата. Така. Честове. Ще се... Сложи си тук нещата, всичките простотите. Тук ще сложим родите. Сложи тук родите. Така. Тук ще изпечем златото. Слагам бокуците в големия. Чакай. Така, тук ще сложим малко такова дърво. Дай ми чест ли да слагам? Това ще го използваме. Ще сложа ето такова дърво. Какво ти дам? Дай ми чест ли да си сложа бокуците? Направи един чест за бокуци. Тук ще сложим материали, тия неща и ни трябва. Не знам, защо не си ги изхвърлил. Добре, аз си направя на Iron Bradва. Така. Направи си и ти. 1, 2, 3. Така. И пръчки. Ще направя малко повече пръчки. Чак нещо ми забива, ще опре си компа. Не забивам. Да, само така си мислиш. Няма какво си го правя. Купи си нов комп, като се натовари компа и забиваш в скайпа, не те чувам като хората. Ти не мислиш, че не искам нов комп? Аз си взимам. Това комп е по-дърт от мене. Без базик. Майка не знам, майка ми го купила като съм бил на колко, там някъде, не знам, на 2-3 години. Това не значи, че той е тогава създаден. Той е създаден, ти още не си бил мислен. Казах, че не че е създаден, казах, че е взет. Да, аз това ти казвам, че не е... О, боже. Как се даде? Ако искаш, аз мога ти дам една много готина оферта, дадох я на един пич от Варна, защото там имат магазин. 650 лева за компютър. Този предполагаме, може би повече пари от 650 лева. А този, който ще ти дам аз, 1 гигабайт видеокарта и процесор на AMD с 4,1 ГГц процесор с Turbo Boost. С него ще снимаш с шейдър с 80 фрейма. А без да снимаш с шейдър ще вадиш поне 200, а без шейдър ще вадиш 400 сигурно. И много ще се кефиш. Изведнъж такъв лага в компютър да се преминеш и така. Аз скоро ще си я взем тази офертичка, само дет не съм от Варна. Проблема е. Но пък е с безплатна доставка за района на България, така че. Аз си взимам работи. Някъде към 1000 лева. Не, и ако процесорът е по-слаб от 4,1 ГГц, не си струва за 1000 лева, защото Майнкрафт е базиран на процесора ти и без това снимаш само на Майнкрафт.
И ще ти трябва по-хубав процесор, защото Майнкрафт работи с процесор. Защото е направен с Java. И ако не му е много хубав процесор, ако не е примерно 4,1 ГГц Turbo Boost като този, няма да се струват парите и ще съжаляваш. Няма да го взимам без това. Ти със слушалки ли си или с тон колони? С тон колони. Пусти си слушалките, ако може. Нямам слушалки. Ама га. Еми, Затова прекъсваш, защото като говоря и ти като говориш, тон колоните ти заглушават гласа. Защото са може би по-близо до микрофона. да, на 10 см. Благодаря, че каза, не знам. По принцип микрофоните долавят шума, който е по-близко до тях, независимо дали е по-силен. И от мен да знаеш, купи си микрофон с нов филтър, за да не хваща фонови звуци, да се чува само гласа. Излежи, че не съм. Мишката, ако издава нови звуци, може да се чува леко. Излежи, че и това не иска. Най-хубаво си е да си вземеш такъв микрофон с стойка и както си седнал, да си близко до масата, си го сложиш да ти е точно на устата, и да не викаш много, да не ти отива гласа. И ще се чуваш идеално, няма да се чува мишка клавиатура. Не интересува, без това няма да си купувам. Комп. Ще си купувам след 100 години. Аз си взема след месец-два, което е гадно. Охо, аз имам 3 стака дърво лад. Кое е по-хубаво, да си вземеш след 2 месеца или никога да не си вземеш? По-хубаво е след 2 месеца. Еми тогава ти нямаш право да се спрямо мен. Откъде? Какво? Не ми казвай, че си изхабил златото за златна ябълка. Абе, ти преди малко бух ли беше, бе? Казах ти, че намерих спаунър с голям чест, в който имаше 200 една Horse Armor, Golden Apple и такова. И Enchanting Blue. Добре, защото ако я правиш с злато ми я дай на мене, за да взема Pro Achievement. Аз ще я направя с златни блокчета, за да е легендарка и да даде повече такова. Не напълни. Остай си родите в честа, искам да видя горе-долу какво сме събрали. Да, бе, чувам те, остай си родите в честа. И не говори заедно с мен, защото не се чуваш така, тонколоните те заглушават. Ама ти постоянно говориш, бе, човек. Миналия път ти го казах. Браво на мене. Аз все пак снимам, ти не снимаш, така че. Да, но това, че си ти дава само да говориш на други групи на дзици. Брат, кажи, че искаш, ама. Аз как да те чуя, че искаш да кажеш нещо, като тонколоните те заглушават? О, боже, как се измъкваш само? Добре, хора, аз ще приключвам епизода. И да, това беше от мен за първи епизод. Втори епизод очаквайте утре и чао!